След 2 вълни от масови протести и оставка на правителството преди вота на недоверие, България отново е на кръстопът. Но какво мислят хората? Попитахме пловдивчани. Участвахте ли в протестите? Да. Не. Да. Не, аз съм на 100 години. Много неочаквано дойдоха. Мислех, че това правителство няма да падне. Но съм доволен, че хората излязоха на улиците и прекратиха безобразията, които върши. Според вас ще доведе ли оставката на правителството до реална промяна? Ще доведе, но от тук нататък се иска и нашето действие активно в изборите и така. Колко пъти избори и ние същи резултати. Ами надяваме се да доведе до промяна, защото нали, това е идеята. По стъпките, нали, това е първата стъпка. След това вече ще видим какво ще се случи. Не знам, толкова години минаха и промяна не дойде, но затова младите хора напуснаха България, което е жалко. Много пъти съм се надявал и Симеон като идва, и другите, и все оставах излъган, но ми се струва, че този път енергията на тези млади хора ще доведе до промяна. А ако можете да отправите едно послание към бъдещото правителство, какво би било? Бъдещето правителство, аз фактически харесвам премиера. Той е един интелигентен човек, за разлика от много други. Но какво трябва да направи? Да няма хора, които да се облагодетелстват от постовите, които заемат, и всички да са честни и действително да мислят за децата, за родителите, за бабите и за дядовците си. Нека всички политици да бъдат държавници. Тоест, да мислят за държавата. Да елиминират всякакво влияние на Делян Пеевски. Да работят за народа, за българския народ, за младежта, за децата, за детски ясли и градини да се строят. Днес Пловдив показа, че има мнение. И то не трябва да бъде подминато. Защото промяната започва от въпросите, които задаваме. А Пловдив пита: какво следва за България от тук нататък?